археолог е намерил някаква плоча в Плиска ли, къде е там, на която я изследват кога е и се оказа, че тя е около 40-та година след Христа. 40-та година след Христа. И там има написани християнски текстове. Намерена е в Плиска. Тук е имало християнство още от тогава. А пък цар Борис се направил така, че да се узакони, нали, като държава, християнска държава. И слава Богу, че пък Климент от Охридски е подготвил 3500 свещеници и се е пръснал из цяла България, но ние нито го знаем, нито го уважаваме. Попитай някой евангелист, кой е Климент Охридски, и той не знае. Определят си среща при попа. Да, али аз съм слушал пастири. Ще се видим и вика при попа. Кой е тоя поп, бе? Ами при... Не знаеш ли, бе? При попа. Не, каже патриарха. При патриарх Евтими. Той такъв ли е, бе? Българския патриарх. Знае се от историята какъв е бил. Ето е замръзнал ръката на палача и мече на палача. Бог е свидетелство за него. Добре да се изправиме, колкото сме толкова. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за днешния ден, благодарим ти, че имаме тая възможност да събираме Твоето име, да четеме Божието Слово, да се насърчаваме, да се получаваме. Молим и те, Господи, да ни простиш. Ето ние се разпалихме за тия неща, но ни давай сили да устояваме в истината и да не правим никакви компромиси и никакви отклонения от Божието Слово пред никакви авторитети, каквито и да са те, за да не се научим да угаждаме на човеците, а не на Бога, понеже ти си ни предупредил много строго, че който предпочита баща си и майка си, дори и брат си и сестра си пред тебе, става негоден за теб. Камо ли пред некои пастир или учител или свещеник или владика, който изопачава писание. Затова ни помогни да държим твърдо за Божието Слово такова, каквото е. Ако нещо се отклоняваме, изобличавай ни, поправяй ни, Господи, за да стоиме в истината, понеже само верните ще влезнат в Небесното Царство, тия, които стоят в истината. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име. Амин. Така, ще пеем ли песен? Красиво чудеса и сега, и сега, Той е спасащия, както е бил преди, вчера, днес, всякога, Той е спасащия, ние вярваме това, върши Бог. Той иска тебе вяра,
Днес не се съмнявай, а не го вярвай ти. Върши Бог чудеса и сега, и сега. Той е пасащия, както е любви. Вчера, днес, всякога, Той е пасащия. Ние вярваме това, върши Бог чудеса. Велика любовта,
Учители, които ще вмъкнат паковни ереси и като се отричат от Господа, който ги изкупил, ще навлекат върху си скорошна погибел. И мнозина ще последва тяхното разпътство и поради тях пътят на истината ще бъде похулен. И подбуждани от користолюбие ще ви мамят с лъстиви думи, тяхното осъждане отдавна е готово и тяхната погибел не дреме. Защото ако Бог не пощади съгрешилите ангели, но като ги сгромоляса въпада и свърза звери ги на мрака, предаде ги да бъдат пазени за съд. И ако не пощади първия свят, но когато на когото нанесе потоп върху света на нечестивите, запази осмочлената челят на Ноя, проповедника на правдата. И ако градовете Содомски и Гоморски осъди на разорение и превърна на пепел, да ги постави за пример на бъдещите нечестивци, а избави праведния Лот, който се измъчваше от разпътното поведение на беззаконниците, защото той е праведник, като живееше между тях, всекидневно измъчваше праведната си душа поради беззаконните дела, които гледаше и слушаше. Но Господ знае как да избави праведниците от напасти, а неправедниците да държи в мъки за съдния ден. А най-вече ония, които върват подир плата и нейните гнусни походи, презират началниците, дръзки са, надменни и не се страхуват да хулят властта. Когато и ангелите, които са по-горни от тях, по крепост и сила, не произнасят хулна присъда против тях пред Господа. А те като безсловесни по природа животни, родени за да бъдат ловени и изтръбвани, хулихи това, що не разбират, във своето разтление ще погинат, като получават заплата за неправдата.
Те смятат за наслада всекидневния разкош. Те са сквернители и безсрамници, наслаждават се със своите измами, гущавайки се с вас. Те имат очи пълни с прелюбодеяни и непрестанен грах, преластяват неукрепналите души, сърцето им навикнало на користолюбие, те се чуда на проклятие. Те оставиха правия път и се заблудиха, като тръгнаха по стъпките на Соровия син Валама, който обикна неправедна заплата. Но биде изобличен за беззаконието си, безсловесната под яремница проговори с човешки глас и възпря безумието на пророка. Те са безводни извори, облаци и мъгли от буря. Разнасяни за тях е запазен мракът над тъмнината вовеки, защото като говорят надути празни думи, преластяват плътски походи и разпътства уния, които напълно са се отдръпнали от живеещите в заблуда, обещават им свобода, когато те сами са роби на развалата, защото от когото някой бъде победен, от него бива и поробен. Защото след като са избегнали световните скверности, чрез познаване Господа и Спасителя и нашего Исуса Христа, ако пак се заплетат в тях и бъдат победени, то за такива последното състояние бива по-лошо от първото. За тях би било по-добре да не бяха познали пътя на правдата, отколкото след като са го познали, да се върнат назад от предишната тям, от предадената тям свята заповед. С тях се е случило според истинската пословица. Всето се върна на своята бълвотина и изкъпаната свиня в тинната кал. Амин. Така, може да седнете. Говорехме за тия неща, наред караме, нали? Сега е реда. За лъжи учителите, имало и лъжи учители, имало лъжи пророци, ще има и сега, ще има и бъдеще, докато дойде Господ и тогава вече няма да има. Тогава ще престанат лъжи учителите. Какво са правили лъжи пророците? Каква е била задачата им? Да отклонат истинските, израелтяните, от пътя на истината и да ги въведат в заблуда. Също правят и днешните лъжеучители. Не помня кой беше той светия, но той казва, понеже Сатана, с моето ви го предавам, е баща на лъжата и ония, които живеят по истината, няма да му повярват. Затова той взима цитати от Библията, цитира ги, изопачава ги, за да може чрез изопачаване на Божието Слово да излъже верните и да ги отклони от истината. И точно това правят всички лъжеучители. Те цитират стихи от Библията. Взимат един стих от Библията, цитират и си правят учение. Една сестра, Мара Вирчева, на Виктор Вилича Бавало, ми разказа лично на мене, че като се е молила, молила се и казала: Господи, благодаря ти, че ние не сме като православните да се кланяме на немите идоли, но Господ ти е проговорил Святия Дух и е казал: вие сте идолопоклонници. Всички вие сте идолопоклонници. Какво? Ние нямаме икони, ние не палим свещи, ние това. Вашите устави и вашите доктрини, с които изопачихте Словото ми, са вашите идоли. Вашите доктрини, с които изопачихте Словото ми. И сега аз си спомням един случай, на Булина Ивана дойдоха две сестри. И те имахме Господна вечера и те казаха: ние ходиме редовно в Божия църква. Имаше Господна трапеза. И там този, който носеше хляба, ни попита: вие говорите ли
на непознат език. Не, не може да вземе. Ти говориш ли? Не, не може. Ти говориш? Да, ето ти, ти взимаш. Много бехме оскърбени, но ние започнахме да постим, да викаме, да се молим и проговорихме на нови езици. Обаче напуснахме Божия църква, защото така ни гледаха от високо, че те са по-големи светци от нас, нали, а ние сме големи грешници. И отидахме в Баптистката църква и започнахме да ходим там. Ходихме известно време в Баптистката църква и дойде време за Господна трапеза. Идва брата с хляба или с чашата и казва: ти говориш ли езици? Да, говоря, не може да вземеш. Ти говориш ли? Говоря. Не, не може. И вика: нито тук, ни дават, нито там. И какво да правим, брат Петър? Заповядайте, независимо от говорените или не говорените. Устава на Българска Божия църква е, че който не говори езици, не трябва да участва в Господ. Къде го пише? В коя Библия? Откъде го намери? Какво е това? Отнемане от Божието Слово. А другото е прибавяне. Друго, едното е прибавяне, едното отнема. И какво пише на края на Библията? Който прибавя или отнеме, анатема. Ето го. Вашите устави, вашите наредби, вашите доктрини. Кой има право да вземе и кой няма право? Какво казва апостол Павел? Всеки да изпитва себе. Дали е във вярата? Ако не е във вярата, да не взимаш, защото можеш да изядеш амар. Или пък да не участва в бесовската чаша и да участва и в Господната чаша. Нали, отива на спиритичен сеанс и оттам отива на причастие. Не може. Нали, той може, той може да ти дадат да вземеш, обаче какво става? Че пострада. Че пострада. Това е. Това е пример, го казвам само като пример. Това е лъжеучение. Не може ти да нареждаш такъв, нали, да определиш кой може да вземе по този белег. Защо? Защото не всички човеци говорят на нови езици. Не всички. Това е Божието Слово. А Божия църква са го изопачили. Ако не говориш, край. Ако не говориш, даже, нали, да ми прощава сестра Ваня на това казва, нейната майка сарувала съд, че който не говори език, няма да влезе в небето. Това не е верно. Защото там, на небето, се говори на тия езици. Няма такова нещо. А няма нужда от езици. Да, няма нужда от тия езици. Да, така че, това ние не ги отричаме. Това е истина. Обаче, какво е истината в Божието Слово? Всички ли говорят езици? Всички ли са пророци? Всички ли са апостоли? Не, не всички. Не всички. Има такива чудеса през историята на християнството, които не са говорили никакви езици, не са знали за езиците и са вършили, Бог ги използвали и вършили са чудеса и са мери и така нататък. Другите пък ги страх от езиците. Те пък, щом говориш език, край, ти няма да участваш, няма да вземеш. И едното е лъжа, и второто е лъжа. И това са лъжеучения. Ето ги. Истински лъжеучения. Също лъжеучение за братята на Исус. Колко говорим и ние за тия брат. Има си Евангелие, в което пише, нали, прочетете, вижте, там на кръста беше майката на Исус, майка му, Мария Магдалена, Мария Клеопова и Мария, майката на Яков и Йосиф. Майката на Яков и Йосиф. Тая е майката на Яков и Йосиф. И откъде го измислиха това? И ето аз ви казвам, професори, да ми прощават, нали, моите уважени, големи професори, богослови, Шиваров, Вълчанов, Вениамин Пеев, доценти, професори, един куп. И те твърдат, не, тя ги е родила. Не може тя да ги е родила, защото тя е девица и останала девица. Това е истина. Объркването по този въпрос, много в връзка с този пасаж, който спомена, идва и от къде, че не е спомена... Не, чакай, че не е спомена... Объркването за тези, които вярват, че...
че не е споменато, там в този пасаж не е споменато присъствието на майката на Господ Исус. Не е споменато нейното присъствие. А присъстват там тия и майката на Йосиф. Е, толкова не е ли ясно? Но при това не се споменава, че и при... Съвсем ясно щеше да би било, нали, ако... Еми, не знам, така са го написали, че да не е ясно. Така са го написали, защото Симеон казва, той стои за препъване, за падане и ставане на мнозина. И маса хора падат. Падат, защото казват, не ми е обяснено много ясно. Ама кой ме да ти обяснява? Това той да пита. Питай го. Защо ти искаш майката на Исус да е имал още 4 синове и много дъщери? Защо искаш? Да. Защо искаш? И всичките му, нема една, нема две, всичките му сестри. Защо искаш той да има всичките му сестри и 4 му още брат? Защо го искаш? Кой е повода? Кой е мотива ти? Да го искаш да е така. Тълкуванието писано е. Писано е, ма как е писано? Как е писано? Различно тълкувание, това е сега трябва. А защо е различно? Защото един проповядва истината, а други взима словото и го изопачава, за да може да съблазни тия, които ще погинат. Ето тия, които ще бъдат ловени и които ще погиват. Това е за всеко нещо. Същото е, нали? Дали? Добре, писано е. Пише ли Исус, вземете и ящете, това е моето тяло? Пише ли? А защо те казват, това е символ? Пише ли, това е символ? Никъде не пише, че е символ. А защо го проказват? Лъже учител. Това е истината. Това е истината, никакъв и символ. Това е моето тяло, което... Ама как? Чакай да се разбереме сега. Какво е техния мотив? Исус още не беше разпънат. Още не беше умрял. Още не беше накъсано тялото. А той казва, това е моето тяло. Ма той е Бог, бе, хора. Той е Бог. Когато, нали, питам. Когато нахрани... А, така. 5000 души. С 5 хляба и 2 риби. Имаше ли хлябове за 5000 души? Питам тия проповедници. Имаше ли хлябове за 5000 души и останаха 12 кошчета? Имаше ли? Откъде ги? Откъде се вземаха? Откъде се вземаха? Еми направи ги Господ. Направи ги Господ. Когато се беше създаден Адам и Ева, имаше ли от некъде Господ взема ли кръв от некъде да им сложи кръв на Адам и Ева? Откъде взема кръв? Откъде взема Бог кръв, за да им сложи? И същото е. Но Той е Бог. Той е Бог. И аз вярвам на думите на Исус, не на човеците. На думите на Исус. Ако е въпрос за вино и хляб, аз ще си ям дома хляб и вино. Ще си ям симо. Но там си събираме, защото това е символа и църквата. Ние не сме символ, пред Бога сме тяло Христово. Символ. И затова това е лъжеучение. Ето ги лъжеучители. Нема къде да ходим и да ги търсим насам и натам. И така изопачават писанията. И именно поради тия лъжеучители, атеистите почват да ни хулят. Поради изопачаване на писанието. Има ли користолюбие? Ами има. Има. От 9 кладенци ще ти донесат вода да ти кажат, че в Новия Завет има десятък. Нема десятък. Нека го намерят тук в Новия Завет, къде пише, заповядам да си дава десятък. Новия Завет пише, всеки да отделя, нали, колкото му сърце, колкото може според възможност и според нуждите си. Един човек може да взима по-голяма заплата.
Обаче той може да има 5 членно семейство, да има 5 деца. Другия може да взима по-малка заплата и да е сам. И сега децата какво изисква? 10% от заплата. Справедливо е това? Това е несправедливост. Това е явна несправедливост. И аз съм свидетел, седи пред братата на Бачо Киро, една жена с патерица, седнала на земята и плаче. Защо плаче? Еми, не смея да влезна. Вече, щом влезна, давай си десятък. Давай си десятък. Колко ти е в пенсията? 27 лева. За 27, за 27 десели сте, бе, братя. За 27 десели сте за тази жена, която вие трябва да й дадете 100 лева на нещо. И тя плаче, жена. Няма десятък. Ето ги лъжа учители. Користолюбие. Користолюбие. Има една книга, История на 50-та църква от Иван Зарев, намерете я, прочетете. Не помна коя година, пише там, в еди коя си година, финансите на 50-тия съюз достигнаха до завидна висота. И пастирите живееха с над средното ниво на гражданите на България. Над средното. Какво значи над средното? Директори. Живеят като директори. Отидат два пъти в седмицата, по два часа проповядва. Аз разбирам да са пастири, ама да ходи от къща на къща, да прегледа всеки човек, нали, какъв проблем има. И този пастир заявява на една нова година. Или на Рождество Христово, не знам да не сгреша. Един на Рождество е ново. Мисля, че беше ново. Слава на Бога, брата и сестри! Благодарение на правителството на Народна република България, в България няма гладен човек. И тая нощ аз съм новом сън. Иди, улица Опалченска, номер 35. Има два входа с номер 35 и двата входа водят към двора. И питай, и намери Надежда Комарова. И аз имам брат Цето, Светко, ти го знаеш, трябва. Ей, сънувал съм го нощеска. Иричкия, в някакъв салон, с жена си, в много светло-син костюм. Така гледах, смирен, кротък. Ето, това е. Бог ми дава за него, нали, че той е в небето, този човек. Сиромаха, ма, премина си, както и да. Отиваме ние, влизаме бъде, 35-ти номер, къде живее Надежда Кулър, ето го среща. Тропаме там, отваряме едно антре, снега, паднал долу, една преспа снег в антрето. Отваряме другата стая, влизаме вътре, студ, една женица, кожа и кости, скелет облечен дрех. Една такава лъч, електрическа печка, викам, защо ли си включила печката? Прекъснат ми е тока. Защо ти е прекъснат тока? Ами, защото не мога да си плащам тока и дойдох от енергото и ми отрезаха тока. Гледам на стената, една, така както е стената, е така, толкова голямо, мокро. Нали? Мокро петно. И там една голема картина, толкова голема. На едно казашко такова семейство са се снимали казаци. Там жени, мъже. Викам, ти русина ли си? Не съм русина, но съм женена за руснак. Или украинец. А? Или украинец. Не знам какъв е бил. Казаците, да. Казах, но някакъв казак е бил там. Да, да. И казва, мъжът ми е избегал, нали, по време на революцията, разказва историята каква е била, неговият брат е бил комунист и отишъл и докарал болшевиките, вика, да арестуват целия род. И моя мъж е скочил от втория етаж и избегал и се е заровил в някаква купа сено. И те са ходили, са мучили там с щиковете, но не са го оцелили.
но като е паднал си и чупил крака. Хващат цялото семейство, мъже, жени и деца и ги карат в, на близо имало езеро, вързват ги за краката и вързват по един камък, вързват им ръцете и ги бутат по езеро. И са ги издали всичките на един. Това е моят мъж. А брат му, който ги е предал, да са ги избили, е бащата на космонавта Комаров. И тая жена се казва Катя Комарова. Тя е българка, жена за Комаров. И той работеше в железниците, обаче се разболя, умря и понеже е бил белогвардейски, какъв е бил, не знам, не дават да се погребе. Минава 3-4, той вика за мириса, тук в квартала хората почнаха, не дават комунисти да се погребе, защото е белогвардейски. Враг. И тя отива накрая в руското посолство, идват руснаци с една чайка, ти ги додеха, витеха, като се разбикаха, после дойдоха тия, намериха му от общината, намериха му гроб, централните гробища, погребаха го с почести вече. Вие разбирате ли какво падение човек е умрял, бе, кой ще да е, бе? Кой ще да е? И тая жена, казвам, какво ядеш, какво се храни? Ами вика, лукчета, сутрин едно лукче, на обед едно лукче, вечерно време, това ми е храната. Защото не имаме една стотинка. А нямам пари, колко пенсия получаваш? 15 лева. 15, по това време 15 лева, 20 лева да имаха земеделските, вече тия, които са на 80 години, 27. И ние сега вземахме с брат Цецо, отидахме, купихме един електромер, защото вземали електромера ти от енергото. Отидахме, обадихме се в това енергото, дойдоха, чиха електромера и всичкото това струваше 150 лева. Никога няма да си ги... Нали, ние даваме тия стоя, така ги подавам от църката и подарявам. Но тая жена, накупихме и там продукти. Но мисълта ми беше, че той брат пастир казва, в България няма гладен човек. Сега може да кажете, днеска аз да кажа, днеска в България няма гладен човек. Отде да знам, кой знае колко гладни хора. Няма гладен човек. И какво става с тази жена? Искал да похвали... На следващата година се сетихме да отидем да я потърсим. Обаче там е дигнато това, точно нейното. Тя е напуснала там, излетала е. Но питаме там хората, бе, тук има черна Надежда Комарова, къде? А, вие ли сте? Кой ще ви е? Да не си Петър Бев? Да. И тя остави тук едно писмо, вика и 150 лева. И каза, тия хора ми купиха електромер, нали, пуснаха ми тока, как ще застана аз пред Божия съд, нали, тия пари, като ги немам, пред Бога ще кажа, ти защо взема тия пари? Разбирате ли, какви хора има? Какви хора има? И сега ние говорим и гърмим, България няма гладен. Аз не съм гладен, ама има гладни. Има глад. Ето ги такива учители, съжалявам, че трябва да го кажа, ама трябва да ги казваме тия работа. А защо го говорят? От користолюбие. Ето той пише книгите си, над средното ниво на българина са живели пастирите. Откъде? От десятъците на сиромасите. Оттам. Отиват не по предназначението им. Да, верно, апостол Павел каза, че благовестителът трябва да яде от благовестието. Да, от благовестието трябва да се храни. Няма нищо против, ама... Да се храни. От благовестието. Не да се упоява. И по-надолу апостол Петър ни показва какво ще се случи на тия лъжи учители.
ще им се случи точно това, което е станало по времето на Ной, по времето на Лот, ще им се случи същото. Ще се случи на тия, които хулят това, което не знаят. Гледах по телевизията някакъв много нескопосан филм за времето на Ной. Не е както по Библията, нали, там някои хора влизат, спасяват се, а то не е така, 8 членна челят на Ной се спасяват. 8 души се спасяват толкова. Както и да е, но тогава се сетих се, че аз преди много години сънувах сън, че строиме Ноев ковчег на градинката, в градинката пред градската баня. И аз участвам, носиме гради, строим. И когато сега гледах този филм, така ми дойде като прозрение, че той ковчег е мирният договор на грешника с небето. Оня човек, който приеме този мирен договор от сърце и се покае и остави греховете и приеме Господ Исус Христос за свой Господ, Спасител и универсален лекар, той влиза в този ковчег. И ние сме свидетели. Миналата събота видяхте там с тия жени, тая жена, рак на панкреас, рак на дебелото, на черния дроб, рак на 12-пръстника, разсейки по... Сега тази жена е здрава в Добрич. А тя е добра от Добрич, дошла от Добрич. Но тя си беше, си носеше мирния договор. И вика по мирния договор, ето тук съм си изповядала всичко, едно след друго. И Панчо усети помазанието и силата, която слезна върху тази жена. И тази жена на другия ден е на църква и участва в Господна трапеза. Ето какво прави Господ. Тя влиза в тоя Ноев ковчег, мирен договор на грешника с Небеското царство. Докато пастирите взима Ноевия това мирния договор, вика това нещо, това са глупости, никакъв мирен договор, нема го в Библията. Нема го в Библията, не е писано. Не го слушайте, Петър Велев. Това са неговото учение, ние го знаем. То е фалшиво. То е фалшиво. И за съжаление, знаете какво стана със ето. Тая жена намерила, паднали е мирнила и идва тук, умира от рак на панкреас. Кой умра от рак на панкреас? Виктор Вирчо. Джери му беше такава, секретарка. Обажда му се по телефона, брат Викторе, да дойде брат Петър Велев и Димчо да се помолят за те. Ами, благодарим за Христовата любов, която имат към мен, но не мога да ги приема. Ще се молят други хора за мен. И знаете колко и аз се моля? Над 10 000 души сме се молили за него. Чули ли Господ? Не ни чу. Знаете ли що? Защото когато държах мирния договор, Господ ми каза, който от сърце приеме мирния договор, само сам човека да си го приеме, без да се моли никой. Ще бъде изцелен от всяка болест, всяка немощ и рака. Но който го отхвърли, хиляди християни да се молят, от хиляди църкви няма да бъде изцелен. Ето това е примера с Виктор Ильич. Който го отхвърли, няма да бъде изцелен. Защо отвърляш мирния договор? Защо го отвърляш? Защото небето ти предлага, всички сме грешници, с изключение на Исус. И сме във война с Небесното царство. Защо? Защото Небесното царство казва не хули, не прелюбодействай, не прави това, а ние го правим. И сме във война. И небето ни предлага договор. Отричате се от тия дела, и ставате граждани на Небесното царство. Даваме ви свобода и спасение. Не искаме мир. Щом не искате мира, има секира. Така казва един български хан. Да, който не иска мира, получава секира. И така.
И какво ще се случи с тия хора, лъжеучители? Това, което се е случило с ангелите, които са много по-властни, силни от тях, но Господ ги свърза. Върза и ги хвърли в тъмницата и там чакат страшния съд. И така ще получат заплата всеки за своята си неправда. Какъв е белега на тия лъжеучители? Те смятат за наслада всеки дневния разкош. Всеки дневния разкош. Ако отидете в техния дом, ще видите, че там всичко е разкош. Но той разкош няма. Нема мир, нема радост, нема благословение. Нема това, което човек търси. И по-натам, преластават неукрепналите души. Нали? Тяхна жертва са новоповярвалите, защото такива, които са минали през тези изпитания, трудно ще ги подмамят. Но младите, които сега идват, нали? Тех лесно ще ги подмамят. Нали? Казах в събота тия откровения на брат Ради от Гърция, че в поле на Ливада има крадци, има хора, които учат хората да блудстват, да прелюбодействат със света. И една сестра, без да имат никаква връзка двамата, е сънувала сън, че там също има крадци, които крадат телефоните на хората. И тя за нея говори, нали, че оставяли си хората в антрето, там, горните дрехи, като там си остават и телефоните. И тя, когато отива да си вземе гората дреха, пипа и вижда, че там телефона е там. Но когато го изважда, вижда, че не е телефона, а е играчка. Какво означава това, този сън? Отнемат ни директната връзка с Бога и я заменят с някаква играчка. Сега да пляскаме, сега да танцуваме, и сега брат Юли дали, ми се обади по телефона, че е бил в някакво събрание дали, преди известно време и там пастира казва: сега, брата и сестри, започвайте да танцувате, да пляскате, да танцувате и така ще дойде Святия Дух върху вас и ще ви изпълни със сила. И той станал и си излезнал и напуснал. Така ли ще дойде тя, като танцува? Ето ги лъжи учите. Дошъл от Германия да носи лъжливо учение. И някои почват да пляскат, почват да танцуват, замотават им се главите и после ни викат: абе, тук нещо ме гази, ама там нещо сега. Нема, ще се молим и за сестра Здравка от Божурище. Тя казва, че нещо я гада. Нейния внук, кушетката, на която лети заедно с него, си дига във въздух. Е, кой е това? Безлай. Сега Марето, Мария знаете, тя пък твърди, че чува звуци в фил, фил! В стаята, където спи. Защо е така? Защото приемат и такива лъжливи учения. Обикаляте по църквите, е той ви каза. Обикаляте и приемате фалшиви учения. Тя донесе една книга, може да ми се разсърди, но аз трябва да ви предупреда. Някакъв американец пише, нали, как да се справяме с падналите ангели, с бесовете. И между другото, на мен отварям аз и чета.
заповядвам да слънцето и луната дърби пречат на молитва. Абе как ще заповядваш? И сега го Бог е допуснал. Нали? Едно малко дяволче, може би я питам да не да нема на Елин Пелин книгата там за дяволчето Пют. Нали? А, Пют, ето, ай справи се с това дяволче. А камо ли ние заповядаме на Сатана, ние заповядаме на паднали там. Как ще заповядате бе? Къде ще тръгнаме? Между другото, Господ ни подсказва, никъде не го е пряко написал, но като говори за небесното воинство и за звездите, как той ги вика и те му казват, ето, ето ни, да. Ето ни. Това са негови служебни духове. Значи все едно някой ще заповяда на слънцето и на луната, като на ангели, ще им заповяда какво да правят. Те няма да чуят Господ, ще чуят човека. Човек. И това... И оттам пропадате. Ние се молим и сега за Марето и за сестра Здравка, но те трябва да си кажат истина. Дали са заповядали на луната и на слънцето, дали са хулени и Сатана, докато ние знаем, нали, че тебе, докато архангел Михаил, не посмя да изговори хулна дума против Сатана. А тия казва, Сатана, ти си такъв, ти си черва и ти си гаселица. И аз съм свидетел на едно момиче, което е тук в Огарата в Освобождение, излиза от там, Сатана, ти си такъв, ти си лъкъв и както си ходи там през гарата, изведнъж чува глас до нея и казва, е, сега ще ти кажа кой съм. И като я грабва и удра в земята там в една лохва кал. И изтъркава и изкълта. Сега ще ти кажа дали съм червен. Не си дава сметка какво говоря. Въобще не си дава сметка. И това обича, знаете какво става? Самоубийство, изключи от отпит. И самоубийство. Ето, ти си червен, ти си гаселица. А ще си гаселица и червен. Печат на съвършенство го нарича апостол Павел. Той е първият след Бога. Първият сътворен херовим след Бога е Сатана. И защо е така? Ама защото лъже учители. И Марето донесе една книга от тия да ги продаваме на Булина Ривада, вика веднага пари и печката и а тя 300 книги са напечатали на жена му на Танислав в дома и тия книги стоят там и тия дяволи ще пилка. Пилка там. И като говорим, очистете си домовете от тия книги, вие си мислите, че ние се шегуваме. Такава книга, богохулна, има ли в дома ти, Сатана има паза в този дом. И ще ви разиграва и ще си прави с вас какво си. Разберете ми. Такава книга, ако има, ето, ние сме свидетели на това, дето идва тук да се молим. Красимир. Павло. Да. Красимир. Не знам, Иво го немеш, като влизахме, той плачеше там на ръка. Ами аз го видях, не ще се подпрял, не може да стои прав. Ето къде седеше, вика тук целият съм прав. А Димчо го е снимал. Ето къде гушата му е толкова, е толкова гуша. Ето, е така гуша, рак, нали? И сега ние се молихме, подобри се. Отидахме. Две чанти с книги, Дан Браун, не знам какво, Мао Цзедун, не знам какви такива. Вика ми, свърли тия буквуци от къщата си. И събрахме ги там, дойде жена, не, тия книги не да се пива. Ели книгите, ели мъжът, или я си тръгнах. А той, като изсвърли книгите, почна, отиде на работа. И след това, остава лошо, 5-6 дена работи тук, като се молихме. И ние след това отидахме ти. И това беше на работа 5-6 дена. И тя като каза, тиите няма да се види, той се влуши. Караха го в раковата болница, не може да ходи, лази. Не може да ходи, лази, го умира. Отидахме ние там с тях, Димчо.
една вечер, познаха ни и Димчо му каза: „Ели книгите, ели животът. Ще умреш, ако не хвърлиш тия книги.“ И той: „Ти ме кълнеш.“ „Не те кълна, предупреждавам. Ако не изгориш книгите, ще умреш.“ И аз го питам, викам: „Ви, Краси, може ли заради... Ти виждаш на какво държа си, нали? На такова беше сложено, на системи. Нали, там, на системи. Имала някакво... На казалица на неговия началник, там, шефа на... Ще му остава 5-6 дни на края. А на него му се е водил един бус. И той отива, взима такъв нотариус с него, отиват в раката му, прехвърлят буса, защото Краси ще умре след 4-5 дни. И ние отиваме, след като е прехвърлял буса, съгласи се да изхвърлят тия книги. Аз сънувам, не, видение имам, че точно там, където са книгите, един грамаден може би 3 метра. Като Дарт Вейдър. Като тия от междузвездните войни. Дарт Вейдър. С железни ръце, железни такива плочи на главата, стои там до книги. Викам: „Това ще те унищожи, ако ни свърлиш тия книги.“ Той си ги пази. Да. И той има база там. Съкровище. И накрая: „Добре, да, добре, айде, идете с някой там.“ Отишли са там, вземали са книгите и изгориха ги, и той сега е на работа. Става много. Вие разбирате ли, че хората си играят? Абе, как бе заради ли ги книги? Заради ли ги книги? Защо? Защото тая книга унижава твоя Господ и Спасител. Ти казваш: „Вярвам.“ А то Дан Браун пише там, че Исус се е оженил за Мария Магдалина и, нали, народили ми деца и те били кралета на Франция. И други глупости. Не може, очистете домовете си. Ето резултата, ето. И той сега е на работа. Краси е на работа. Красимир. Не се получава с... Слави Бога. А? Не слави Бога. Мирослав. Нали? Знаете историята, Мирослав дойде тук, жена му, рак на гърдата, помолих ми се, рак и чест. Моля ми се за него. Аз имам видение, нали, че там го карат да му направят биопсия. Може би той не го възприе това, че е върху мен. И аз се моля: „Господи, да му правят и биопсия на Мирослав.“ И сънувам сън, че идва брат Борис Игнатов с една бор машина. Вика: „Трябва да ти бием инжекция.“ И аз си стигам тук панталона, вика: „Бийте ми инжекция.“ Обаче той с бор машина 10 мм срещу крака, вика: „Къде бе? Това не е инжекция.“ „Ма трябва да ти вземе.“ „Не може да ми взимате, махайте се.“ И му казвам: „Брат Борис е починал. Това, дето иска да ти направи биопсия, е духовен мъртвец. Тия, дето те учат за духовни мъртвеци. Ако съм аз, няма да има. Но това ти има свободна власт. Ти имаш.“ И той попадна в едно състояние, дали да разреши, дали да не разреши. А аз вярвам, ние се молихме, имаше помазани и сила. Тук и ми се даде видение, че там, дето е раната, ще стане, но ще стане по-бавно. И чувам: „Калциране.“ Това калциране ще стане. Обаче там го навиха братите и сестрите, пастирите, не знам какво. Медицината от Бога, отивай, пробиха му кръка, вземаха му биопсия. Не е рак. Ами той рак е изчезнал, рак е прогонен, той е умрал рак. И останало е това, което той е и направил на кръка му, и той лека по лека самия организъм ще се справи. Обаче той е спаднал униние, от неверие, от обезвери се. Тогава даде. Тогава даде да му се направи биопсия. А и тогава даде да му се направи, той се обезвери. И сега виждате каква е разликата между Красимир, оня Красимир е на работа, а умираш. А Мирослав е много по-добре. И се оказа сега, че не е карцином, че не е злокачествено. Ми не е, защото
демона на рака и чезна. Но да се молим за него, той въобще нищо не служи, само говори, че е богоочан, че е обречен, че умира, че не знам какво ще стане. И сега не спи по цели нощи и викам, виж какво сега и това. Лекарите и аз не казвам, не взимай никакъв лекар, не търси никакъв, вземи едно преспивателно една вечер да спи спокойно. О, не, не смея ми, аз съм взимал бе. Аз съм взимал ти 10 дена, като не спиш, ти си станал на нищо. Аз съм взимал верно. Вземах едно такова, не можех да спа до 2-3 часа, вземах го и после спах до 12, ева какво това. И чай от маточи има също помага. Еми, нещо трябва да направи. Не се, аз ще умра, аз това и само това мисли. И говоря на жена си, нали, така, така ще бъде, това ще бъде, ти ще ожени за друг мъж, ти ще отдя. Тя реве пред него, бе, нема да седя на друг мъж, бе, ти ще оздравееш, бе. И е отпаднал. Не може, не може. А ако то отхвърля, нали, казва, ако то отхвърля, аз не мога да се моля за него. За отхвърлен човек не мога да се моля. А молитвата ми за него върви. Но го е хванал такъв дух на отчаяни, на унини, на обесърчени. Той му се съгласява. А той е защото той си съгласява. Той си съгласява. И така ние знаеме по-натам какво ще стане за тия лъжи учители. Да завършиме какво казва апостола. За тях, за лъже учителите е запазен мракът на тъмнината вовек. За тия учители, които си играят с огъня и казват, ами и това може, и онова може, и това ще кажеме, и изпълняват и угаждат на човеци и чака вече мрак. Няколко пъти ми е било предлагано да проповядвам, да замина за Канада, за Америка, да проповядвам, като говоря против католиците. Викам, не може да говоря Евангелие. Абе, говоря Евангелие от време на време, ще говориш против католиците. Разбирате ли какво? Предложено ми беше телевизия, тази телевизия, дето я направи бъде. Ние с Ласър да я направим. Какво трябва да правим? От време на време ще говориш против православните. А она православната телевизия от време на време ще говори против протестанти. Или против католици. Кой контролира тия телевизия? Които ги кара от време на време? Това от време на време дявола взима власт върху тебе. Аз като почна да говоря нещо сега против света Богородица, против светиите, против това дявола взима власт върху мене и утре аз ще кажа, Господи, той ще каже, не те познавам. Ти си слуга на лукавия. Аз съм те предупредил, не можеш да служиш на двама господари. И когато им задават на тия, които служат на двама господари, ти проповядваш ли, вярваш ли, че света Богородица, Дева Мария, света Богородица е родила и други деца. Това мен не ме интересува. Не те интересува. Ти проповядваш ли, че хляба на тайната вечера е бил квасен и че това е символ? Еми, проповядвам. Защо? И защото така е писано. Къде е писано? Така е писано. Къде е писано? В библейски речник. Писано е в Дейвид, този Уилям Макдоналд. Техните книги е писано. И така. Така че тия учения не е случайно, че сега ги разглеждаме. Защото края им е страшен. За тях е запазен мракът на тъмнината вовек. За тях, за лъжи учители и за лъжи пророци.
като говорят надути, празни думи, преластяват плътски походи и разпътства ония, които напълно са се отдръпнали от живеещи в заблуда. Обещават им свобода, но самите те са роби на развала. Снощи погледнах, има стари богати се казва някакви въпроси. Да. В Танганайка се е появило едно заболяване. Там питат коя година, което и до днес лекарите не могат да установят причина. Едни момичета започват да се смеят. Две момичета започват да се смеят. И след това започва да се смее целият клас. Да се смеят. И започват някои да умират от смях. И ги изследват. И сега там питат от чихане ли са се заразявали, от нали въпросът беше там, от чихане ли, от допиране ли, от целувки ли, от какво ли са се заразявали от смях. А лекарите не могат да кажат защо. Макар че и тук не знам какво казаха, но то не е верно. Заразили са се от демон на смях. Това е се. Никой киха. Никой. Не могат да знаят кой е. И сега по църквите свещен смях. Свещен смях. Легат и се кикотат и се смеят. На мой първи братовчет, Баджанаков, се прибира. Вечера той сяда на леглото и почва да се смее. И се смее, и се крека, и се смее, и се смее. И се смее, легна на леглото и се смее. И братовчет ми разказа, и както смееше, вика и си, и заспа, и умре. И умре Петко, се казва, умре от смях. Умре си човек от смях. Такава църква ли е било? Моля? В такава църква ли е било? Еми, не знам откъде е дошъл. Разбирате ли какво става? А това нещо, с нощи го чух, нали, че сестра Марта, сестра, как се казва, Славия беше учител. Ходех я там при този, как се казваше, Аврамо, някакъв. Кой Аврамо беше? Легат на земята и почват да се крекат и да се смеят. Ето, това се лъжи учител. Това момиче отиде в психиатър, учител, Славия. Марта почина. Марта почина. Марта ми казва, брат Петре, това от Бога ли? Излизаме от църквата. Палиташ. И изведнъж падаме в локвите в градината и почваме да се смееме и целите станахме само кал. И те казват, това е от Святия Дух. Бе, какво е Святия Дух? Абе, може ли, имаш ли къл ти месеща? И тя вика, абе, аз си мисля, може ли баща ми да ме бутне в калта, вика, и да ме кара, да ме изтъркара в калта. Свещен смях. И откъде дойде това? От Канада ли са? От Канада мисля, не знам, от там ли, не знам откъде. Държавата няма значение. Няма значение дали от Канада, дали от Танганайка, но ето Танганайка. И аз вярвам, че е точно това учение там. Дошло е това, тия две момичета са уходили там на това борище, кряхали, смели се, дошли са в класа, тоя дух ги е заразил и почва да умират от смях. И сега тия тук, аз не помна това, който го питаха, дали разбра от какво са започнали да се кракат. Дали от чихане, дали от кашляне, дали от нещо друго. Но то не е от чиха, не от кашля. Но докторите от греха, от греха, но докторите още умуват откъде е дошло това заболяване, смях. И за това по-надолу обяснава апостола, че ония, които веднъж са вкусили
от помазанието и са се очистили и отново се връщат там в греха и в мърсотиите. С тях се случва това, което е казано в истинската пословица, защото те са се отвърнали от предадената на тях свята заповед и приличат като на истинската пословица «Псето се върна на своята бълботен и скъпаната свиня, тигната кал». Това са новородени, кръстени християни, очистени от греховете и отново се връщат назад. И тогава казва Господ Исус Христос, идват ония нечестивите духове и това състоянието на човека става 7 пъти по-лошо от преди. Така, това е. Нема, има ли тук бележки? Няма. Но да се помолим и за тия сестри, за Късалица, сестра Здравка и сестра Мария. Защо ги газат тия дяволи? Има тук само на брат Веско едно съобщение. Моля те, Господи Исусе Христе, помогни на моя баща Илия и моята майка Йоланта да се смирят истински и помирния договор, да се изповядат и да получат изцелението и освобождението си от демонични сили и опресия. Смили се на тях, Господи, и ги цари в очите, в слуха, в сърцата, в ставите, в ритарните, пътища и равновесието. Благодаря ти, Господи Исусе, за всичко, което прави за нас. Амин. Така, ще молим, нещо някой да пита, нещо да прибави за някой учител. Кажи, брат. Аз искам да предложа нужда се Гинка. Ето там седи обикновено. Гинка, да. Молиме се, молиме за защита от враговете им. От враговете им. Димитър, прибрали се? Моля? Да. Ну-ка и дали се... Май се прибрал днес така. Добре, се молим. Знаем и си там, да. Ивона, Антуанет, милост Господи, кажи. Ами, сестра Теодора, ако може да се помолиме за брати, тя преди известно време каза, че постъпва в болница за операция, но това беше преди време. И сега иска за брати да се молим, защото тя тази страхата не й дава контакт и тя няма връзка с нея. Ама Теодора на Павел сестра му ли? Да, да. Тя, жена му вече да си, да се свържа, взела му е телефона или какво става. Той нещо не е добре. За операция. Еми, някой беше казал, искаш ли да дойдем и да се молим за тебе? Ами, не искам. Ако трябва, аз се обада на брат Петър. Не искам. Не може. Когато един човек казва, не искам, но сега понеже предлага, ще се молим. Иначе за това не се молим. Също и брати, не искам. Говорих с брат Павел Едутяков. Да? И с жена му прави да е скоро операция на херния, възстановява се. Павел, за него за Бог. Ама каквото ли да правим, ако не вярва, не става, ние само... А вчера искала, тя вчера вчера каза, че няма връзка с брат си, е, той, нали, тя преди известно време каза, че ще го оперират, но аз не знам какво е там. Ама той е опериран. Е, той е много опериран, да. Опериран. Значи тя се моли Бог да му помогне, защото няма връзка. Еми, ние ги търсиме да ги посетиме. Хората идват от Добрич, от този край на България, са дошли в Съва, за да се молим за тях. Ние ги търсиме. Нали, да отидеме, те викат, няма, ето го, видехте и Вирче. Благодаря ви за любовта, не ви трябва. И какво да правим?
Ние се помолиме за Павел, ама то не става така. И тя казва, аз и викам, ела и ти, нали, отиди на църква, тя... Ама той трябва да се отрече от тия камъчета там, от тия източни религии. Нема да стане. Той си вярва на тия камъчета, там, че те ще го изцелят. Трябва да се отрече от тия... Ето ги ересите. Нема нужда да постиш, да се молиш, лежиш на едни топли камъчета там и получаваш всички изцелени. И е резултатите. Ние като им говорим, дейте, те са християни. То разни видове християни. За да ги харесаме, се пише, че да, са християни. Да, сега ще се молим и за брат Иван, той идва от Мраво. Неговата племеница на брат му, дъщеря, е кръгла сираче, брат му, снаха му са починали, тя останала, продала къщата на Мраво. Предполага той, че е наркоманка, сама е на 26 години, да се молим и за нея, Господа се смири за нея. Но и той е намерил някакви книги там, ние като говориме, на баба Бола Велинова. Дали баба Бола Велинова преди 9-ти е имало такова братство. Добрия самарянин. Да. И тия хора са направили нещо добро за България, защото са ходили от село на село и са призвали хората в селата да правят молебени, че идва война. Това е преди Втората световна. Господ да опази България от тая война, която идва. И наистина Господ опази България. Много малко са загинали до идването на комунизъм. Но след идването на комунизъм вече загинаха, едни казват 50 хиляди, други 100 хиляди, други 150 хиляди българи са избити след като идва комунизъм. Нали 30 хиляди са избити на фронта. Но това учение на баба Бона, на добросамарянтите, също е ред. Защото те учат, че Бог е отхвърлил еврейския народ и е избрал друг народ. То пише някъде в Библията. Ще отхвърля еврейския народ и ще си избера друг народ. И те казват, този народ, който Бог избрал, е българския народ. И си вярват, че сме българи. А този народ, който Бог е избрал, е църквата. Християнският народ. Е църквата от всички народи, редици и сега. Така че от една страна и му казвам, изгори ги, ама те са на майка ми. Абе, нема майка, нема на баща. Изгори ги тия книги, носат ви проклетии. Това е лъжа, това е лъжи учение. Това ни величае българите оттам. Вицовец, американец, германец и руснак. И се препират и накрая най-силният е българина, най-хитрият е българина, нали, а така ли? Ами не е така. Не е така. Да се молим за България, нали, вчера също на това предаване чух, че България е на второ място по извънбрачни деца в Европа след Франция. Но това, което те казаха, се отнася за 2016 година. Аз отворих сега в интернет и вече сме наравно с Франция. 59,6% са били французите. 59% от децата са извънбрачни, а българските са 58,9% или 0,6%. А сега българите сме 60% и французите 60% от децата са в България, които се раждат, са извън брачни. И това е проклетие за тия деца. Това е проклетие. Сега протестантите, пастирите, говорят децата да не се кръщават. Тия деца са родени в грях. И ако се кръстат, ще се отнеме проклятието от тях. А те проповядват да не се кръщават. И тия 60% от децата на България са под проклятие. Ако не се кръстат. Ако не се кръстат. А пастирите проповядват да не се кръщават. А те имат ли право да се кръщават, ако майката и бащата не са
не са в брак. Еми, какво бе? Мога... Що да не бъде благословено детето? Детето отива с майка си и казва, отива с майка си. Майката отива и казва, искам това дете да бъде благословено. Ако една жена роди следствие на изнасилване, не бива какво да се кръщава детето, така ли? Не, ако си живее с мъжа си, обаче... Ама ние бе говориме родено от изнасилване дете. Какъв мъж? Престъпник някакъв изнасили момиче и момичето роди след това. Не трябва да се кръщава ли това дете? Нали и тя, това е друг случай. Да. Живеят на семейни начала, не са женени, имат и право да си кръщат. Мисля, на семейни начала... Защото не знам, аз това няма да питам. Ама те така и харесват. Защото жената, която не е семейна, е с предимство в всички... По циганския маниер, за да взимат помощ. Тя взима помощ. И във Франция. И дава помощите на мъжа, мъжа ги пие в кръчмата и така си живеят. И така си живеят. Но кой е виновен? Ти е в народното събрание. Как така не може да го намериш това, дето е мъжът? Сега е толкова лесно. Генома там, кръвчица му взимат и го намираш. Ти кажа кой е, от кой изпала тук и той да плаща за това дете, откъде на къде. Обаче такива закони, защото това е в целия свят, морално разположение. И сега, гърците в Европейския съюз, България са 60% от децата са извън брака. На гърците са 9%. Гърция е най-малко в Европейския съюз. А най-малко в Европа са турците. 3% от новородените са извън брака. 3%, а България 60%. Е къде и какво става с морала на мюсюлманите и морала на християните? И ние на тия турци ще ходим и да им говорим и ще им благовестим. Те ще кажа, ми говорим, и 60% вашите деца са извън брака. Каква християнска нация сте ви? Каква християнска нация? Защо е така? Защото нема вероучение. Защото народът отпада от вярата. Ходат там да палят големи свещи управници, тема, дали са покаяли, дали вярват. Дали вярват, дали, за да може да гласуват за тях. Да се молиме за тия хора, да се молиме, защото психиатрите са пълни. Дойде Снежка, я знаеш от дружба ли беше там, не тя от младост, тя идваше на дружба, но високо учителка е, на рождение ми. Викам, децата слушат ли? Някой от децата ми слушат, но другите не е заговорен. Не, едва ми издържат очите. Те са като диви. Що? Защото не са благословени. Защото не са помазани. Не са благословени. Какво значение има едно помазано? Еми има помазано. А има значение. С Божия защита или без? И ето, гърците имат вероучение 9%. България не има вероучение 60%. Ето го. То си показва. Нещо друго. И за нея. За нея? За нея, че нещо е един народ. Некой? Та съм се отпусната и нямам сили и ме боли гърло и си... Гърло? А, да има и мерки. И Господ да ни защити. Това, което аз ви предлагам, като почне да ме боли гърлото или нещо, взимам една глава кромит лук и една глава чесън лук, нарезвам си на сито хляб и лук, хляб и лук и всичко изчезва. Защото в лука и в чесъна има естествени антибиотици, наречени фитонциди. Питонциди, аз не ги знам, ама баба ми така се е лекула и аз така се лекувам. Взимай лук и чесън. Ама нещо и от лук и чесън пък ме боли, като че ли имам язва и лук и чесън не мога да е. А, имаш язва. Ти? Как ще имаш язва? Много ме боли от лук. А те боли? Ами ще ги дъвчеш хубаво. Хубаво ще ги дъвчеш с хляб. С хляб.
А и съседите нещо ни притесняват и искат да им плащаме за това, че се бранили от нас. Че? Трябвало да се пазят от нас и искат и пари да им плащаме, да се пазят и да се викат кой да им пази охрана още малко, ще се викнат частна да ви се пазили от нас и искат и ние да им плащаме още малко. Абе как ще ги плащате, бе, глупости? Ще се плащаме. Благодаря. Искам да благодаря на Господ, че дъщеря ми беше тук вярно по повод това, че Луйчо ми е зле, но като видяе, че и аз боледувам и някак си имаше по-различно отношение и като че ли има някакви промени в нея, така тя иначе е вярваща, но е бунтарка, не готува срещу много неща и от света, но и от църквата, да. И, но сега беше по-различна, Господе... Слава на Бога! Дай Боже съвсем да се промени. Амин. Добре. Да се молим за това. Ами да се изправим. Ако може за мен, аз не съм. И за Бойка. Господи, благодарим Ти за това слово, че е дошло между нас, да се пазим от лъже учители, от лъже пророци, но как ще се опазим, ако Ти не ни опазиш, Господи, и за това Те молим и Души Святи в името на Исус, разкривай лъже учителите и лъже пророците по църквите и изобличавай ги, за да не въвеждат българския народ в заблуждения. Разкривай ги, Господи, изобличавай всички вълци облечени в овчи кожи по църквите и всички лицици, които се правят на овчици. Разкривай ги, изобличавай ги, Господи. Молиме Те да ни простиш греховете, ако пък ние сме изговорили нещо, или сме се хващали на техните въдици, или сме вярвали на техните лъжи. Ние се отричаме от всяка лъжа на лъже учителите и на лъже пророците и желаеме да вярваме според точната изповед на символа на вярата и на точното и пълно Христово Евангелие. По Новия Завет, това, което е записано там, под Него да вярваме и Него да изповядваме и Него да проповядваме. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, че през тази година ни опази живи и здрави. Благодарим Ти, Господи, че доживяхме и до тази година. 2020-та. Молим Ти тази година да бъде благословена за всеки един от нас. Благословени са здраве през тази година. Да бъдеме здрави и силни. Да бъдеме, Господи, във връзка с живия Бог. Да имаме контакти с Святия Дух. Молим Ти да чуваш молитвите ни и да ни помагаш. И Те молим за всеки един от нас. Отвори врати за благовестие. На всеки един от нас през тази година помогни да кажем две думи за Тебе, Исусе, две думи за Твоята жертва на Голгота и за Твоето възкресение. Помилвай ни, благослови ни, Господи, и помагай ни да се молим едни за други, за да оцелееме в този покварен свят. Молим Ти за децата на България. 60% от тях са под проклятие. Вразуми майките, Господи, да кръщават тия деца, за да се маха наследственото обременено. Молим Те, Господи, благослови всички ония, които тази вечер са на молитва, от всички нации и деноминации, от всички църкви, Господи, благослови народа Си. Слава да бъде на името Ти, молим Ти да бъде благословена новата година в България. Амин. Да дойдат благодатни времена за благословение, за просветление сред народа. Амин. Опази България от катастрофални земетресения, наводнения, суша. Господи, благослови ни, помилвай ни. Сега Те молим, Господи, за брат Павел,
за съпругата му, която е направила операция, на Теодора, която е в тежко състояние и ще влиза в болница. Смили се за тях. Молиме те за Лора и Цария от грипната епидемия, всички вируси грипни да измрат и да напуснат тялото й. Моля те и за майка й, милия, благослови, укрепи здравето й. Моля те, Господи, за тия съседи, които ги заплашват. Моля те ти да ги стреснеш, да ги вразумиш, да изчезнат и да се махнат от техното присъствие. Моля те да пратиш ангелите си да ги пазят и да ги изобличават. Господи, помилвай Бойка, укрепи здравето и силите й. Молиме ти за Ели, Господи, укрепи здравето и укрепи силите й. Благослови баща й и цари баща й. Господи, молиме ти за брат Панталей. Здраве и сили им отдавай и отварай врати за благовестие пред него. Благослови Теменушка. Опази я в работата от зли колешки. Опази Христо от лоши приятели. Господи, пази го от отклонение от църквата. Благослови Господи брат Панчо и семейството му. Радваме се за брат Тодор, Господи. За това, че неговата дъщеря се променя, но те молим за пълна промена в живота й. Господи, помилвай ни, бъди с нас, молим ти за брат Иван от Герман, от Мрамор. Благослови го, укрепи него и неговия дом. Дай му с дърз да очисти дома си и от тия добро самаряни, които някъде са изопачавали словото ти. Молим те за неговата племенница Виолета. Той предполага, че е наркоманка, тя е продала къщата, продава всичко. Господи, смили се за това младо същество на 25-6 години. Кръгло сираче, Господи, ти се грижи за сирачите. Моля те ти да се погрижи за нея, да я срещнеш, да я развърш, да я освободиш от лошите приятели, да я свържиш със свои синове и дъщери, да спасиш душата и, Господи, тя кръгло сираче. Помилвай я, спаси я, избави я от бесовете, от хитростите на лукавия. Молиме те, Господи, за брат Божидар, благослови него, благослови всеки един от нас. Молиме те за Ясен. Молиме те, Господи, да благословиш сестра Цецка и целия й дом. Моля те за нейните синове. Мир дай в душите й. Моля те за Партболетка и за нейния син Димитър, Господи. Благослови Симеон, благослови майка и на Първолетка сестрата между нас. Помилвай, Господи, помилвай и нейните племеници. Господи, моля ти сега, помилвай всеки един от нас, там сестрата, зад брата, помилвай и нея. И тия, които не са дошли между нас сега, но са по домовете си, там където са, помилвай ги, благослови ги, докусни ги. Молим ти за брат Иво, където и да е, и той, семейството му, сестра му, зет му. Господи, благослови ги, слава тебе. Молим ти за моята сестра, Господи. Опази я, Господи, от тая ревност, която тя се е запалила в православната църква против останалите християни. Помогни, Господи, да проумее, говори на съвнощно видение, че ти обичаш всички човеци, че на всяко място, където двама и трима са събрани в Твоето име, ти си тук, ти си и там, ти си навсякъде по лицето на земята, където по домовете и по църквите се събира Твоето име. Молиме те и за нашите управници, и за патриарха, доколкото разбрахме, има проблеми с белия дроб. Изцери белия му дроб и укрепи здравето му. Господи, помилвай свещеници, пастери, дякони, монаси, всички ония, които се трудят на Божията нива, благославяй ги, пази ги и помагай.
подари ни милен и спокоен сън тази нощ. И сега се молиме за брат Мирослав, Господи. Помогни му да стане от леглото, да се изправи срещу това отчаяние, срещу това духовно униние, да се изправи срещу лукавия и да извика със цялото сърце: Господи Исусе, вярвам в Тебе. Помогни ми, помогни му, изправи го на нозете му, Господи. Спаси го и помилвай го. Молиме Те също за Красимир Павлов, защити го от лукавия. Неговите колеги се опитват да го върнат назад. Магьосници въртат там, Господи, разни окултни предмети, с които искат да го върнат от вярата, да го отклонят. Ние Те молиме да ги разобличиш, да ги стреснеш да се опомнят, а Него да го изцериш съвършено и да го опазиш. Молиме Те да ни опазиш от магьосници, от заклинатели, от сатанисти, от антихристи. Пази ни, Господи, от всякакво зло, опази ни от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка. Опази България, слава да бъде на името Ти. Господи, благослови и домовете ни, и родствениците ни, и приятелите ни, а и неприятелите ни привлечи към себе си и благослави. Всички наши сънародници по целия свят, българите, там където са, помагай и пази ги от всякакво зло. Слава да бъде на името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, и като се молим да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати в Дух Святого и Дева Мария, и стана човек, и бе растна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живот Божащия, Който от Отца изходи, комуто се покланяме и го славяме на раб Отца и Сина, и Който е говорил сред пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядва в едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнем, ако има некои. Когато се молеше за една със здраве и сила,
и чух и послушание. И послушание. Преди време бях в една като че ли 50-на църква и проповедника, пастира, се молят на вона: Господи, ти си цар ела, цар на България. И аз чувам, аз ще ми се покорите ли? А па сестричките ги знаеш, Господи ги помила, там са без кърпички, но аз не ги съда. Казах, мама, както е. Брат Миро, брат Мирослав, за момент видях връзка ключове, чай да видя. Значи, е така виждам, брат Етер, без тая работа, така, е такива с двата ключа, е така виждам. Еми, Господ му е дал ключите, но трябва само да ключи. Два ли бяха, три ли бяха, това, друго, за сега не. Добре, това е чудово. За кой? Искам да прославя Бога, защото днеска ми се обади административната шефка и ми каза, че директорката на института заминава за Израел. Явно Бог и подарява това пътуване, за да се насърчи и да бъде благословена. Благодаря на Бога. Сега като идвах насам за служба, понеже нали се молим от дълго време за сестра Йоана и нейните здравословни и финансови проблеми и я виждам да язди бял кон. Явно ще сила ще й даде, Господ. Сила ще й даде, да. Когато се молеше брат Петър за нашите проблеми, физически и всякакви други духовни, усещам така в себе си нуждата да се молиме с молитвените псалми. Всички молитвени псалми, които ги има, четете ги, молете се с тях, защото носят голямо насърчение и благословение. Враговете, които ни нападат и ни атакуват, ми се даде: противете им се и те ще бягат от вас. Да ги обичаме, но да се противиме на техните лъжи и... Ти да ги рекетират. Това е общо, заето друго не, нямам. Бъдете изобилно благословени. Когато беше в началото, така за нас, за здраве, за новата година, срез се едно на земната повърхност, надолу е като яма такава и една светлина отгоре в ямата и се усилва светлина. Бяла, така мисля. Господ да даде тия, които са в тъмнина, да изгрее светлина. Амин. Добре. Благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И с църквата му в град София. Амин. България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Весело посрещане на новата година. Амин. Да, да е весело.